Добър ден на зрителите на Топ Спорт. Вие сте с поредния епизод от съветите на Юли. Този път програмата малко е сменена и то основно заради вас самите. По ваше желание разговаряме с един от собствениците на веригата Фитнес и West Gym, в която снимаме нашите предавания, Теодор. Здравей! Здрасти, Журка. С него ще говорим на ти, ако нямаш, разбира се, нищо против, да, защото се познаваме доста време. И започваме направо по същество. Какво е да си собственик на верига фитнес центрове в България? Това е свързано с много работа, много лишения, липса на свободно време. По цял ден имаме различни задължения и задачи. Друго, какво да кажа? Общо взето го приемам като работа, не се чувствам като някакъв специален човек. Просто си изпълнявам задълженията. Нека обясним на нашите зрители самостоятелно ли ръководиш своя бизнес? В момента сме трима съдружници, които взаимно си помагаме и припокриваме, където един не може да стигне. Гледаме другия да поеме неговите задължения. И общо взето за сега се справяме доста добре. Разбираме се, което е най-важното. Това е добре, това винаги е добре. Да обясним на зрителите също и как започна всичко за вас. За West Gym като цяло, като марка. Първоначално беше като една мечта, която в последствие успяхме да сбъднем. Имахме го като идея доста преди да се получи цялата работа. Първоначално искахме да отворим само една зала и така да осигурим работни места за нас, понеже искахме да работим сами за себе си, като главната мотивация ни беше, че всичко си зависи от нас и постигнатите цели ще бъдат благодарени на нас, така че опитвахме да дадем всичко от себе си и за сега нещата да се получават. Надявам се и занапред да върват така. По традиция в България в доста от случаите, когато се започва нов бизнес, се срещат известни затруднения, пречки. При вас така ли беше? Както всяко едно начало, за нас също не беше изключение, беше много трудно. В самото начало всички работехме на по две работи. Събирало ми се около 100 часа на седмица работни, което е повече от 2 пъти над допустимото. Бях много изморен. Много ми помогна жена ми, която в момента тогава беше бременна дори. До последния ден преди да роди ми помагаше тук в залата, бъркаше протеини и така нататък, за което съм и много благодарен. И какво да кажа, наистина все още е трудно, но една идея малко по-добре от началото. Как успяхте ти и твоите съдружници да се справите с конкуренцията, защото може би тогава не е била на такова ниво, на което е сега, но все пак налагането на една марка винаги е трудоемко, винаги изисква време. Със сигурност конкуренцията не беше на това ниво, но въпреки всичко бяхме направили проучване, все пак доста всичките тренирахме по различни зали, виждали сме различни неща и общо взето всичко, което ни харесваше, го пренесохме в нашата зала, като гледахме да го подобриме и да бъде по-добре от всички други зали, които сме посещавали и сме си го правили по наш модел. Подреждали сме нещата така, както на нас ни харесват и както сме предполагали, че се хареса на хората. И първата ни зала наистина имаше много голям успех, за много кратко време се разработи и беше водеща сила в Люлин, това е първата ни зала. Нека кажем, това е първата ви зала. Това е първата ни зала, в която седим в момента, вече 6-та година. Колко имате общо в страната? Знаем, че не са само в София. За момента са 7. Това са залата в Люлин първата, след това отворихме залата в Банкия, след това направихме залата в Нови Искър, след Нови Искър направихме Козлодуй, град Козлодуй, след това залата в Надежда, квартал Надежда, Връбница 2, разговорно си го казваме Надежда, след това в Лозенец, град Самоков. Това са залите за момента. Знаем, че сте в доста добри професионални отношения с една от популярните фитнес личности в България, Лазар Ангелов. Да, може ли да се каже, че по някакъв начин сте си направили взаимна услуга, взаимна реклама в началото? Разбира се, ние с Лазар сме приятели повече от 15 години, още от детските ни години, когато сме играли баскетбол заедно. И след това, като отначало той започна първи да се занимава с фитнес, беше фитнес инструктор. Ние сме ходили при него специално, посещавали сме залата, която той работи, след което вече ние решихме да направим залата. От ден номер 1, от как сме я отворили, това е един от първите ни клиенти. Подкрепяме се взаимно, когато можем си помагаме взаимно, гледаме да се поддържаме и за него мога да кажа само добри неща. Надявам се да продължава да се развива все така добре и му пожелавам успех.
Супер, страхотно. А за самите вас, до каква степен възнамерявате да продължавате да развивате бизнеса си? Как се виждаш, примерно, след няколко години ти и твоите съдружници? Ами ние сме хора, които никога не се задоволяваме с това, което сме постигнали до момента. Винаги гледаме да продължаваме да се развиваме и да градиме. За момента, нали, тези 7 зали, които сме направили, до края на годината се надяваме да успеем да отворим още 2 обекта. Ако не успеем, ще бъде в началото на следващата година. Подготвяме състезатели вече в Менфизик, както и в културизъм. Друго, имаме така общи проекти с Лазар, които искаме да реализираме извън България. Това също щях да те попитам, доколкото знам, имате доста успешен бизнес и в чужбина, зад граница. Тоест, интересът не е само в рамките на България, а може би поради нарасналата ваша популярност, вече излизате извън територията на страната. Ами да, като цяло начало се занимавахме само с фитнес зали. Впоследствие започнахме да предлагаме и фитнес облекла, фитнес оборудване. В момента произвеждаме собствена марка фитнес уреди, West Gym. И вече имаме продажби освен в цялата страна и в чужбина. Вдигаме естествено асортимента на дрехите, които предлагаме и услугите също така. Занимаваме се с рециклиране на кардиоуреди, много важно също, което забравих да спомена. Оборудваме както наши зали, така предлагаме опцията за франчайз, както и оборудването на зали на клиенти, които нямат нищо общо с нашето име и така нататък. Супер. Предвид нарастващата конкуренция, може ли да се каже, че вашите потребители и посетители са достатъчно лоялни? Тоест постоянно излизат нови зали с нови въведения, с нови идеи. Както ти вече обясни, вие успявате да се справите с това, но самите ваши потребители и посетители достатъчно лоялни ли са към вас? Ами по-голямата част от тях мога да кажа, че са лоялни, защото са доволни от нас и от нещата, които предлагаме. При нас е много важно да представим да създадем една такава приятелска обстановка, където всеки да се чувства като вкъщи, да се чувстват добре, да има атмосфера за тренировки и така нататък. Но все пак конкуренцията е нещо хубаво, защото постоянно те ръчка и те кара да се развиваш да се развиваш и да правиш нещо по-хубаво, отколкото си направил последния път. Затова всяка наша следваща зала я правим с идеята да бъде по-добра от предишната и след отварянето на всяка една зала или след всяка сключена една сделка, ние един вид приемаме, че това е началото и гледаме да израстваме само нагоре и напред. Имате ли основен таргет от посетители? Тоест, стремите ли се да привлечете някаква основна група от обществена прослойка при вас във вашите зали? Или напротив сте всеобхватни и се опитвате да хванете колкото се може повече хора? Ами като цяло гледаме да предложим в залата за всеки го по нещо. Има смисъл, много се измени фитнес индустрията последните 5-6 години. Отначало, докато всички наблягаха на силовите тренировки, сега в момента е много модерно кардиото. Всеки ходи да тренира за тонус, за здраве и така нататък. Докато преди бяха модерни големите мускули, сега вече всеки гледа да изглежда добре, да е естетически добре и наблягат повече на аеробните тренировки. Ние сега имаме идея да направим такива зали за групови занимания. Започваме малко да ги вкарваме в залите. Общо взето гледаме да сме в крак с нещата. Ти изпревари малко един от моите въпроси, следващите ми въпроси. Тоест, това е вашия начин да се съобразите с развитието, както ти кажеш, на фитнес индустрията към момента, вкарването на нови елементи. Всички знаем за какво става въпрос, за кои аеробни предимно, както ти кажеш, упражнения става въпрос. Да. Тоест ще се опитате да увеличите максимално своята аудитория и да вървите в крак с фитнес мода. Разбира се, да. Това е нашата главна цел и идея. Както ти казах, разработваме нови проекти, които ще бъдат вече наистина фитнес център, който вътре събира няколко дейности, не само фитнес, както и аеробни занимания. Има много интересни групови тренировки с ластици и така нататък, както и пол-денсинг, разбира се, за дамите. Гледаме да бъдем интересни и в крак с нещата. Колко дълго самият ти смяташ, че ще продължи тази мода? Дали ще има едно такова завръщане към предишния начин на тренировка, към по-скоро бодибилдинга, а не толкова фитнес частта от тренировката?
Ами, това е нещо като модата, тя се мени постоянно, никога не знаеш какво ще стане модерно, примерно след 2-3-4 години, затова гледаме в дадения момент да сме в крак с нещата и в зависимост от това, кое се налага за момента, нали, малко или много да променяме нещата и да бъдем в час. Да се върнем към вашите посетители за малко. При вас предполагам, че освен така обикновени средностатистически хора, идват и малко по-популярни. Имат ли те някакви специални изисквания? Искат ли специално отношение към тях? Ами, честно казано, не. Както всички нормални хора, те идват тук за да тренират, да се дадат на тренировката. Нито имат някакви особени изисквания към нас, нито някакви претенции. Просто ползват уредите и всичко друго, което ползват и нормалните потребители. Тоест ти и твоите съдружници сте постигнали точно това, което сте искали тук да се идва просто за удоволствие и горе-долу на всички целта да е една и съща, без значение какви са извън залата. Естествено, да, това е много хубаво, защото тук може да срещнеш в нашата зала хора, които са успели бизнесмени, както обикновени хора, както и ученици. Всеки един от тях разговаря с другия като равен. Няма нещо, да кажеш нещо като иерархия. Тук е единия да се прави на по-интересен, да отбягва другите хора, да не говори с тях. Просто обстановката, която сме създали е приятелска и с това се гордеем най-много, че клиентите не гледат на нас като собственици на фитнеса, ами като техни приятели. Повече от клиентите си ги познаваме, много от клиентите си ги познаваме. Излизали сме заедно, както сме тренирали заедно. Особено в самото начало няма човек в тази зала в Люлин, с който аз да не съм тренирал, да не сме си говорили и така нататък. Това е нещо, което се опитваме, нали, да запазим като обстановка. Тоест, умишлено или не, освен чисто спортна дейност, осъществявате и социална такава. Да. Много от хората идват тук просто за да видят други хора, един вид да имат социален контакт с тях, защото в днешното ежедневие, когато всички са затрупани от работа и липса на свободно време, един вид идват тук да се разтоварят, да се видят с някои, да си поговорят, да потренират заедно и общо взето е. Което е най-хубавото в крайна сметка от всичко. Лично ти очакваш ли подобно развитие на този бизнес? Казваш, че в началото е било по-скоро като хоби, но сега вече си е доста сериозен бизнес, още 2 обекта, т.е. вие сте почти на границата на 10 обекта, което е повече от сериозно. Очакваш ли лично ти такова развитие? Ами отначало наистина започнахме с тази идея, но вече в последствие, когато видяхме, че нещата вървят и погледнахме на фитнеса като бизнес, честно казано, не очаквах такова развитие, но се надявахме. Всички се надявахме и всъщност към това се стремяхме и затова работихме толкова време. Все пак работим по 17 часа на ден, защото без усилия не мога да постигнеш такива резултати. Наистина много сме се един вид преработили и амортизирали за тези 5-6 години. Работили сме двойно, тройно, не сме спали и така нататък. Но пък в крайна сметка знаеш за какво е всичко това. Да. Нека това да е едно послание към нашите зрители и към всички, които идват в вашите перфектни зали, че в крайна сметка е възможно човек да тръгне от нищото, буквално, сам и да създаде успешен бизнес. Да, започнали с минимален капитал, като изобщо не сме имали, нали, идеята да създаваме някаква верига, фитнес и така нататък, всичко дойде в последствие. Просто както ти самия каза, си избъднал една мечта. Просто избъднахме една мечта и вече мечтата се превърна в бизнес и работно място, как да го кажа, просто гледаме, нали, да градим постоянно, да не се повтарям. Как виждаш за бъдеще, след няколко години, вашия бизнес, вашите зали? Ами надявам се да отваряме колкото се може повече нови обекти, по-интересни за хората. Тенденцията сега да бъдат по-големи, така че ще бъдат и по-големи, но ще се опитаме да запазим приятелската обстановка, както е било преди. И се надявам в близко бъдеще да почнем да работим в чужбина, да отваряме големи зали и там. Ще се занимаваме с културизъм, ще има състезатели, които ще спонсорираме. Отделно ще увеличим асортимента на спортните облекла, които предлагаме. Имаме и други интересни идеи, но това ще го запазим за някой друг път, когато ще се видим. Естествено, това няма да е в никакъв случай последния ни разговор с теб. Пожелаваме успех на нашия домакин, нашия любезен домакин Теодор и на неговата верига Fitness и West Gym. А вие очаквайте следващото предаване от нашата поредица.